Дами и господа, клипът, който сте на път да изгледате в момента е изключително тежък случай. Та събрахме се, аз, моя милост 27, Дидо, Нели и Нубклива, решихме да запишем един епизод на Who's Your Tati. Та клипът дори няма интро, така че това може би ти подскаже колко е зле работата. Но в това му е чара и ако той ви хареса, искате повече от нас всички заедно, моля, оставите едно лайхерино и останам да гледате. Някой има шапка, кой има шапка? Кой е татко, кой е татко? Бой! Бой, трябва да се прибим! Йо, пънч! Мале, аз бягам от тук, защото става сам. Аз ти виждам бебе. Лошо, лошо, лошо. Бой, кой има голям чук, бе? Дай големия чук, бе! Аз се бягах! То се загледа на чук, лети, лад! Стой, той намира, аз имам чук и си го обичам. Чак, аз... Ама ни трябва да се бив един друг, бе! Взимам хапа. Ами май! Вато да ви положиш чука тога. Защо? Не спомням. Аз се крият като някаква масичка. О, хвале! Кой си ти, деца биш? Кой си ти, деца биш? Снайпера, какво става? Ох, мали! Чак, аз имам спид, Не мога да бягам! Не! О, положи! Почнах да пожълтявам, млад! О, what? What? На мен даже ми лаги, вау. Върни ми чука, бе. Свещ! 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 Бягай! What? Да си имаш хапчета, бе, мръски. Хапчета има. О, хелт пилс. Къде с тебе, момци? Бе, има зелено бебе, тук умира. А, като сме зелени, умираме ли? Еми... Хвърли нещо! Хвърли нещо, ба! Какво беше това? Ооо! Брехме края на света. I win! Кой се чили? Baby wins, чакай малко. Ясно съм обаче. Давай ремач. Спичех. Окей. Дори не разбрах как го направихме това обичка. Що се полагате така? Аз директно чупе клетката и бягаме. Абсолютно. Ти ли си шапката? Ох, чук! О, е, някаква горичка, брат! Бой! Бягай! Чакай, ама как? Минах през по-крива, няма проблем. Аз... Някаква ли бомбата е убив? Да. Телен? Удри, бой! Бъй, ма капан! Кой е под маска? Чига, бе, пак! Ама... Защо, бе? Гей го. Кой е този това е тая бомба, не държи този. Кой е с шапката? Или кой е този са кърчи? Как возех? What the fuck? Абе, ти защо умираш? Някой умира тука. Бомбата е тук, брат. О, препихте. О, не, не! Сложих ти близниците. Окей, успя да се вградя в почта по някакъв начин. Не, бе, сложих ти близниците за почта. В стената съм, найс. Ти взе такъв е грамада. То са близниците. Чакай малко, че нямам енергия, нямам енерджи. Не се качвай нагоре. Кой победи, what? Дай някакъв друг. Някакъв добре, който ме. Е, всички сме пръчва. Модерно семейство. Какво стана, бе? Complete the course. Да. А, имам статуетка. Абе, чакайте, ваше. Всички се казваме дати. Ама горе има някаква нула, виждате ли? Давай, да. А, ние трябва да се качим горе. Да. Де това? Кой има ключ? Чела да ви кажа нещо. Къде си? Ти да е мръсник ли? Мърдал! А, Дидак, ти ли си искал бойската шапка? Не знам си. Това мърда. Чакай. Не, бе, този шкаф е моя. Дай ми го, бе. Не давам аз. Добре, ми мъжа, който ко направи? Абе, то хева, напак ли набара дилдото, бе? Нюк дед пил! Пил, бе! Кой пил? О, има пелина! Аз обичам само с тези. What? Влязох в туалетната? Макаш те! Кой си в туалетната? Пелина, чай да изчисте кенефа! Това прекате с пелина! Чисте кенефа, е! Някой си... Кой си трофея? Окей, някой тук ме щупи в баната.
Халп! Нереално. Ама ние май трябва да носим тия трофеи някъде из... Колко се стана? Карчините, да. Use the pill! А, чакай! А, той има тостер, бе! Харесва хапчета. Use the pill on that! Там с кой бутон да го използваме? Нещо като пищи. Абе, я да направи ляхо. Тия свеж ще подпалим къщата. Аляхо! Абе, то може да се... Trap the cabinet locks. Clean the book. О, о! Аааа! Слизаме навънка, излизаме навънка. Чакай, чакай, чакай. Аха! Аха! Дай, дай тази стопка тук. Чор, кукли. Значи има някакви такива мисии, които не трябва да изпълняваме. Една точка, дайде! Аз съм една точка! Аз имам три, what? Точки имате! Три, три с две. Аз само още сте вкъща, нищо не ми... Ууу! Фърли всичко в басейна. Ма вътре... Не, бе, басейна е чистете, бе. Ма кой е пъта? Две точки имам! А така, фърлите да мога да чистя аз! Една точка, пара, точка! Как го носиш тази, ба? Това се случва твърде много, ментичка. Тиш видео изпълнят бай ментичка. Когато ти не можеш да ядеш от басейна. Вижте какво си имаме. И ще имаш амаросъм стои нещо. Кой чисти басейна си върху? Аз все още съм спомнят две. Ще мръсим с дивана, земли... Стои нещо, може да хванеш някой самолет. Какво е това дилдо? О, някакъв нарик, като взема нещо, как да го пусна. Остейте ми нудова, те си е мой нудова. Гледай, гледай как се убивал. Бамба! Една точка имам. Бабчета, кифтета, паржи. Кифтета, кибабчета. Карва ли вътре бухуци, бе? Но ние трябва да ги изкарваме, не да ги вкарваме. Една точка имам, да. По море. Вижте, фак да полис. Някой ще пил чашата, някой се нарежи. Някой ме ли получи една точка? Аз имам 0 точки. Аз имам минус 2, печеля. Минус 2, лад, как става това? Да, нещо да пусна нещо. И на мен, не знам как. Левия бутон на мишката. Аз ще чистя, аз ще чистя басейна с билкото. О, топки ти, топ. Топ 3 точки имам. Някой хвърли. О, дедо ти скачели. Как го видя? Три точки имам, някакво ли повече? Ей, аз имам три точки. Е, на рамо. Аз имам минус две, бе, пет човек. Троу, бат. Ай, още една, още една, да видим какво намерим. Дайте ремач. Значи вече знаем, който е изписал горе, той трябва да правим. А то нищо не изписа. Аж бе изписал от време, което трябва да се правим. Complete chores, have until 4. Let's do this. Имат ни в 4. Аз съм в гараж, what? Ау, ти не беше добре, бе. О, пичо, аз съм до някаква кола. Това е лошо. Кола, what? Та-та-та-та-та. Да, има някакво... Я да ви... Може ли да подкараме колата сега? Бъж, пик маста! Дай ми такова, бе! Каква е тая калинка, бе? А, о! Аз се возим в калинката. Това е Поршато, бе! О, напих съм! О, кара го на скорост, what? Аз ще влезам в гараж. Гаража ли си, бе? Къде си, бе? Отворе човек гараж. Искам и аз гаража. Отворена е, ето е. Това е бегачката. Чакай, чакай, вкарах го на скорост, май може да се подкара. Окей, закупих ва. Вкарах го на скорост. Ела, вътре е. Гас, мудай! А, тук ли е? О, поста! Айде се качаме! Айде! Ааа! Няма място за мене! Чакай! О, влязах! Как бе? Каза ми стърчи, бе! What the fuck? Ааа! Ааа! Пакай! Какво пъде? Това е като колата на Fred Flintstone. Абе, не ли, къде си, бе? Още обикарам около къщата. Ама... Забавляваме тук от колата. Ау, бе! Аз не знам къде се намирате. Ами, ела в кухнята на къщата. Я, не тискай къста, аз ще пробвам да я запаря. Басейна се бита там от кухнята. Да, аз тук не са... Вече съм при басейна, чакай, ние тъна и също игра ли играем, аз съм тапът. Това иска газолин малко. Окей, не може. Предавам се. Трябва ключ. Дай да направим джентичка с газолин, бе. Чакай, да. Е, газолин ми е, бе. Аз не е. Газолин и абсент. Идеалната ментичка. Къде ми отиде пожара гасител? Абе, някой знае. Това взе да го дам по главата с газолина.
Ами, някой да знае всъщност тия чорове, тъй наречени, къде ще ли ти поя? На то сме има нещо на колата и тиня. Не знам, май трябва да правим разни неща и тогава аз показва чоровете. Трябва да правим. Аз ще вляза вътре, човек. Яма въртнете с пероната. Дай, пуснах я. Не мога да вляза. Вътре ли си, бе? Аз не мога вляза, бе. Не мога. Почти. Не става. Как бе, трябва да сложите бели напърво? Очите, очите ме заболяха. Аз пускам купона, кой иска да... Под да блич. Лос да лошен. Ели! Ооо, бейби хабитс, невър дай. Скача на купона, скача на купона. Скача на купона. Ще вляза в печка. Влизай ти, а така. Затварям това. Моем бе. Взе да мириш не сгоряло, ей. Фурна парт. Аз имам може да късна. О! Джордж, да, трябва да готвим за бебето. Трябва да готвим за бебе. О, чакай, аз ще дам прожурят си. Дай килачета. Сложа банан, ще пече банан. Черен екран. Черен екран. Това ще е всичко за този епизод тогава, хора. Сио! Чакай да си готвим. Който иска пече банан, да пише в коментарите. Специално направим от мене. Печени банани, портокали. Та, кухня, тотален шинг. Ай, пачвай! Чао, бало!